Общо 332 са сключените договори в Строзагорска област по оперативните програми на Европейския съюз. Към 2 март 2015 година размерът на договорените средства е близо 501 милиона и 400 хиляди лева. Най-много са договорите по оперативна програма развитие на конкурентно способността на българската економика. 154-те договора с обща стоеност 237 милиона 383 хиляди и 542 лева. 119 са сключените договори по оперативна програма развитие на човешките ресурси, като средствата са в размер на 11 милиона 691 хиляди 246 лева. По оперативна програма Околна среда са включени 9 договора на обща стоеност 142 милиона 363 530 лева. Близо 200 милиона лева е спечелила с проекти Община Стара Загора. След нея Община Казлък, за чието идейни проекти са получени почти 125 милиона лева. Над 45 милиона лева са договорили от Община Раднево. В Община Гълъбово са поступили 35 милиона лева, а 30 милиона лева са в бюджета на Община Горково. Чирпан разполагат с над 27 милиона лева, а община Павел Баня е спечелила проекти за 14 милиона 957 хиляди лева. С най-малко освоени средства по оперативни програми на Европейския съюз и община ОПАН 619 хиляди лева сочат данните на областният информационен център в Стара Загора.